Здравейте! Специалистите от Greenmaster създадоха първия в света патентован електронен уред за вибрационно пране – Volcano Turbo Wash, който според експертите притежава всички качества да се превърне в световен мегахит. Новото техническо чудо заменя напълно нуждата от пране с автоматична пералня или ръчно пране, като постига отлични резултати, задоволявайки най-високите изисквания на потребителите. При това уредът е с миниатюрни размери, с тегло половин килограм, което го прави преносим и практически използваем навсякъде – у дома, на вилата, в командировка, на почивка. Volcano Turbo Wash се състои от малък електронен захранващ адаптор, кабел и активатор, който е с размерите на портокал. Именно в активатора се крие тайната на уреда. Мощен двигател, който генерира около 300 000 вибрации за час във водно-перилния разтвор и напълно постига ефекта на най-доброто ръчно или машинно пране. Във всяка реклама за пране задължително имаме дете-терминатор. Ето го и нашето. Мисля, че така е добре. Процесът на пране с Volcano Turbo Wash се състои само от 3 лесни стъпки. Първа стъпка – изберете подходящ съд за пране в зависимост от количеството дрехи, които ще перете. Напълнете го с топла вода до 50 градуса, изсипете необходимото количество перилен препарат и разбъркайте добре. Втора стъпка – поставете активатора в центъра на съда. Закачете вакуум тапата и спънете кабела между нея и уреда, за да ограничите контакта на Volcano Turbo Wash с дъното и стените на съда. След това поставете дрехите около топката, като помнете, че е необходимо те свободно да плуват във водата. Ако, разбира се, са силно замърсени, най-добре е преди това да използваме специализиран препарат, с който да третираме петното. Включете захранващия блок в контакта. След 1-2 часа, в зависимост от замърсяването, процесът е приключен. Трета стъпка. Изключете устройството. Изплъкнете и прострете дрехите. Насладете се на отличния резултат и невероятната свежест на прането. Както виждате, постигаме отличен резултат при изпиране на всякакви видове тъкани и дрехи, чрез патентования метод на вибрационно въздействие. Тези магически вибрации във водата премахват нуждата от изморителното ръчно търкане на дрехите или сравнително скъпото от към консумативи пране с автоматична пералня машина. При това се наслаждавате на отличен резултат, чисто и ухаещо на свежест пране. Освен това, в процеса на пране дрехите не се деформират, тъканите не се увреждат, което е особено важно при тънки и фини материи, трикотаж, копринени и вълнени дрехи, изделия с много дантели и апликации. Нека сега да чуем какви предимства има още пералнята според тези, които вече се е използвали. Вие пропуснахте да кажете, че розовото не избледнява. Червеното не избледнява. Много съм доволна, защото се запазват цветовете и структурата на тъканите. В нашия апартамент няма място за автоматична пералня. Така че е много удобно, че мога да сложа дрехи да се перат в мивката или банята и просто да включа Volcano, а през това време да си свърша друга домакинска работа. А и тази вибрационна технология почиства перфектно дрехите. Това, което забравяш, е, че освен време спестява и пари, чрез икономия на електричество и вода. Другият много важен факт е, че икономията на вода е благоприятна за околната среда. Това е продукт чудо.
Аз съм бизнесмен и когато пътувам в командировка, винаги нося уреда с мен. Побира се във всяка чанта. Когато използвам Вулкано, имам повече време да правя това, което искам. Тук на вилата нямам автоматична пералня. Затова просто включвам Вулкано и излизам да се наслаждавам на природата. Когато се върна, дрехите ни са изпрани. Това, което най-много харесвам при Вулкано Turbo Wash, е, че с нея могат да се изпират и онези големи неща, които обикновенно не се побират в пералня. Като, например, завеси, одеяла, шалтета. Вулкано е супер! Може да реализира повече от 2000 пранета. Аз съм студент и Вулкано ми помага да не губя време за пране. И така, видяхме хората, които вече са използвали Вулкано. Нещо много важно, което те не споменаха, е, че пералнята е абсолютно безвредна и безопасна за употреба. И така, хиляди хора по света вече се убедиха в качествата на иновационния продукт за вибрационно пране – Вулкано Turbo Wash. Използват го и са щастливи. Не се колебайте. Присъединете се към тях.